Марто, кажи ми така, като се замислиш за кариерата ти, къде ти беше най-трудно? Швейцария, Германия, Англия, Испания? Всеки един клуб ми беше трудно. Първата причина, която беше, никога... И какво нещо е живота, баща ми, Бог да го прости, ми казваше, учи бе, учи ти езици, стига си ритал тази топка, знам, че е можеш, учи езици. И гледай как се завъртя колелото. Обиколих всички държави, без да знам един език. Е, това беше най-трудното. И то най-трудното заради това, че... Швейцария, първият ти отбор, как се оправяше там? Кажи ми, френски. Френски пък, нали, английски в училище нещо си подучувал някой дом, нали? Френски, аз даже сега не мога да се спомня дали някой въобще говореше английски. Мисля, че говореше един физиотерапевт, май ми помагаше. А помощник тренера беше македонец. Имаше един сърбин в отбора. Не, че нямаше, където иди да сърби имаше. Това е първата пречка, с която се сблъскваше. И затова нека наистина един апел към младите, които искат да излезнат и наистина имат качествата, и дай Боже им го пожелавам, да научат колкото се може повече езици, това ще бъде полза. Защото... Да не вземат предвид... да учат само езици без футбол. Не, говорим това, ме това притесня, да върви ръга за ръга. Въпросът е, че футболните термини и неща, ти всеки ден ги употребяваш, чуваш ги, те ще се научат бързо. Говоря свободно и хората го оценяват, когато се стремиш и се опитваш да го говориш. О, е ясно, че говориш фалшиво, ясно, че не влагаш, може би бъркаш думи, глаголи. Понякога ти се смеят, но те вътрешно го оценяват. Така че това ми е един апел към младите и да знаят, че това ще е първата трудност, която се сблъскат. След това вече следващите трудности... При положение, че са добри футболисти, ни пак да подчертаем. Е, виж са, да, но понякога виждаш, че са на днешно време има отбори, които смятаме, че не са чак толкова добри и талантливи това, но с енергията си, с себераздаването си, успяват. Има го и това. И вече следващата трудност беше нормално, различна страна, различни условия, различен менталитет, футболисти, лига, висша лига, Ла лига, така че това са вече нещата, с които се сблъскваш като от професионална гледна точка. Коя година като футболист беше най-успешна за теб? Честно ти кажа, не съм се замислил на този въпрос. Не мога така да ти... Как да ти кажа? Когато стана футболист на годината? Или? Еми, те са може би така... Най-ми се открояват, може би, класирането ни на европейско, както ти спомена, футболист на годината, въпреки че, честно казано, не очаквах, все пак тогава бях контузен почти 5 месеца. Все пак и Бербатов много силно играеше в Англия. Стилиан също. Няма някаква силна така, която да ми се откроява. Горе, може би, е така някакви моменти. Вървим към края на хубавите спомени на един от най-добрите ни играчи, защото се потапяме в родната действителност. Така, разговора приключен. Да. Моля те, не го приемай толкова тежко. Не. 7 години си извън терена. Защо футбола ни изпадна в такава криза? Да. То едно предаване ще ни стигне ли или трябва да... Не, имаме много време. Да, така спокойно, да. Спокойно може да говорим. Няма да открия топлата вода. Работата по клубовете, детско-юношеските школи, самото отношение на футболистите към тренировъчния план, самият им режим, самото управление ни на футбола, футболни президенти, футболен сил, всичко това заедно, както изборихме факторите, поради които смятаме, че в момента Атлетико има проблеми, това са свързани с българския футбол. Следващ фактор. Това са футболистите, които имаме в момента. Трябва да се опитаме и ги подкрепяме. И на мен ми не е приятно, че за 10 минути ни вкарват 3 гола. И добре, че спрях. Не съм вътре в отбора. Говорим за националния отбор. Нали, имат си тренерско ръководство. Те си знаят какъв им е бил замисъл. Предимно за този матч или за следващия. Но трябва да разберем, че това са ни футболистите. Трябва по някакъв начин. Знам, че е трудно. Знам, че е лесно сега да се мачка отгоре. Защото и аз съм бил в този отбор и знам какви критики сме търпели. Много по-голями критики сме търпели, отколкото сега. И трябва по някакъв начин тези футболисти, дори да нямат необходимата за сега, надявам се сега, пак казвам, да се развият някой от тях, дори и за сега да нямат тази класа, да покажат, че с хъса, с себераздаването си, могат да бъдат до някъде да се противопоставят на тези отбори. Защото Швейцария, добър отбор, но не е някакво страшилище, извинявай. Според мен, ние ако бяхме малко по-излезени, освободени, малко по-се бяхме опитали поне първи матч, собствен терен, ясно, че публиката не липсва, особено на нас със сигурност.
може би може и изненадаме в някакъв аспект. А ние едва ли не се прибрахме и имах чувство, че свикахме да нападне с по-малко. Не може така. Така с такова впечатление останах. Виждате Исландия какво направиха преди години. Исландия? Кажи ми едно име от Исландия. Аз не се сещам сега. Македония? Аз освен Пандев. Бият Германия. Бият Германия. Класираха се на европейско. А Косово колко имат вече точки в последните 2-3 години, откакто ги се създадоха като отбор? Ма те събират повече точки, отколкото ние в групата. Ама къде играят и футболистите им? Добре, пак казвам, но не са някакви световно известни звезди. Не. Ето казвам, изброи от Македония. Не се сещам аз, не. Сериозно. Освен Пандев, който е на 38 години. Това е, което винаги съм го споменал и пред вас, и пред други твои колеги. Това ме най-боли, като човек, който винаги с това се опитвал да играе на терен, да се раздава и да се себе раздава. И често съм прегарял и това са ми коствали и картони и излагания по терена, но това ми е бил на мен хъс. Това в момента в определени мачове го няма. И в определени мачове, в които го има, които го загатнат, веднага се постига резултат. Веднага се постига резултат. Ето с Илан, слаб мач. И за двата отбора, слаб мач. Но там повече се борех, повече някакси има чувство, че влизат в единоборство. Слаб мач, нямаше положение. Може и те да ни излъжат, може и ние да ги излъжем последната минута. По принцип така е футбол някой. Можеше Митко Илиев да е вкара накрая, щях да съм най-радост. Не стана. Но нека с това да се опитват да се разсъдят, защото в крайна пак сметка достигаш един матч срещу отбор, който е по-класен от теб и каквото и да направиш, когато е по-класен от теб, ими, бият. И аз съм участвал в срамни резултати, за съжаление, но това е. Пристига по-класен отбор, нямаш и ден тоя ден, нямаш късмета, нямаш това и те бие отбор. Ако е и по-класен, но ти се опитал и се до някаква степен да се противопоставиш, а не едва ли не да се предадеш. Това няма как да стане. Болно ли ти е било, че са ви критикували, примерно връщате се от Европейско първенство в Португалия и хората като че ли не оценяват, че България все пак е стигнала до голям форум? На никой му не е било приятно. И колкото и да казваме, не четем и не слушаме, а едно време се четеше повече, тъй като нямаше знаете такива. Болно ни е и не е било болно. Мен болното ми е било не толкова от критиките. Нормално е, като ти вкарват гол след гол, ти не можеш да искаш позитивни неща. Болно ми е от това, че някой обиждах. Това съм го казвал милион пъти. Когато има оградивна критика, когато някой изявява мнение, дали по телевизия, дали по медии, вестници, че може би трябва да играем така, че аз съм играл слабо. Нормално е, всеки има право на мнение, но не да обиждаш лично. Да не споменавам. Пример, не искам да изпадам. Има логия. Това ми е било болно и ме така обиждало, защото сме давали мило и драго наистина национална отбор да върви напред. Това, че не се е получавало. Сега, в крайна сметка, такива са били времената, опитвали сме и смятам, че винаги във всяка една така квалификационна група, дали за европейско или за световно, ни не е достигало малко. Малко ни не е достигало, за да се класираме. Ние винаги сме били до 2-3 кръга преди края на квалификациите, сме имали шанс да се класираме. За съжаление, сега първите 2-3 кръга и вече нямаш. Нали, това е разликата. Но пак казвам, искам момчета наистина се раздават да горят, да врат на терена. Това ще го оценим и вие като фенове, и ние като бивши играчи. Смятам, че това всеки го оценява. И рано или късно, и когато това го правиш, ще имат необходим успех. Марто, откъде трябва да дойде промяната? Кой да я направи тази промяна, за която непрекъснато се говори? Толкова години. Значи, наближава ли конгрес, всеки казва, абе, трябва да се обърне внимание на детско-юношеския футбол. Минава конгреса и край всичко се забравя. И това е лошото. То до някъде може би това е свързано и с политиката, знам. Всеки обещава, минят се избори. И си остават обещанията. И си остават обещанията. Може би така и с футбола, което не е правилно става просто. Нали? Като обещаеш нещо, все пак трябва да го изпълниш. Така че, надявам се, промяна е ясно, че трябва да има. Кой ще е, как ще я направи и какво смята да прави, са отделен въпрос. Все още нищо не знаем и не сме и чули. Така че, ще видим. Смятам, че промяна трябва да има, защото ето, преди малко изборихме факторите и националният отбор ни е така. Огледалото. А не само и национално, и на клубно равнище смятам, че последно време така, нали, освен Лудогорец, който така последните години. Нищо няма. И той последните така години не
буксува, така че какво правим? Трупаме негативи, не може да съберем и необходими точки и когато започнат мачовете за Лига Европа или за Шампионска лига, ние започваме от някакви кръгове, където за да достигнеш до фазата евентуално елиминационна за Лига Европа или Шампионска лига, ти трябва да изиграеш 10 матча. От юли месец започваш да играеш матч. А това може да се промени единствено с трупане на победи, трупане на точки, знаем, за да може да се издигаме в ранг листа. Ще се спаси ли твоя пръв отбор от изпадане, Ботев Враца? Пожелавам им го. Пожелавам им го от все сърце. Кмета се познавам лично с него. Дава мило и драго отбора да... И смятам, че последните години го показва. Вече колко години Ботев Враца е в А-група. Смятам, че показват стойностен футбол за стандартите на българския футбол. Опитват се, взимат и опитни, опитват се да налагат и млади играчи. Разбира се, не разполагат с бюджета на други, някои от други отбори. И се опитват с опитност, с играчи, които са млади по нашите така наречени грандове, които не им дават възможност да ги привличат под наем. Опитват се, стремят се. Надявам се, стискам и палци. Трудно е. Доста се завърза битката отдолу. Така че, в крайна сметка, времето ще покаже. Кажи ми, има ли полза от чужденците, които играят в българското първенство? Питам те, защото твоята почти цяла кариера е преминала в чужбина. Ти насякъде си бил чужденец. Знаеш какво е било отношението към теб? И по тая гледна точка, какво трябва да покаже чужденеца, който играе в България? Ами какво трябва да покаже? Значи, както и аз, така и Стилян, така и Бербатов, така и другите момчета, които се сблъскали дълго време си играли в чужбина, знаят за какви изисквания стана въпрос към нас. Все пак да не забравяме, да, чужденеци, колкото и да не е, те винаги имат едно накъл. И си българин, не си сърбин, не си бразилец. Нали, все пак. Нали, колкото и да не идваш от някаква световна сила футболна, за да кажат вау, дори да имаш някакъв кредит на доверие. И ти трябва да си го извоюваш и то да си го извоюваш със страшно много труд. И да си постоянен най-вече, защото при едно най-малко колебание сме го усещали всички ние. Веднага си леко така отвън състава, но с качествата и труда, който полагаш, ти отново се връщаш. Нали? Това е хубаво, в крайна сметка така се изграждаш, така се и каляваш. Нали? Тук в България лошото, което ми прави впечатление, ето Лудогорец, ЦСКА преди колко кръга играха, 22-ма футболисти, един българин. И аз съм Петров, национален селекционер на трибуните. Гледаше как Десподов, примерно, загрява. Неприятно е това. Но пък винаги съм го казвал. Ако се взимат наистина класни чужденци, които правят разликата, както смея да ти тръвда, че ние в определени мачове сме правили разликата в нашите отбори, съм за, защо не, дигат класата. Но когато взимаш чужденци само и само, за да е чужденец или не си 100% убеден, че той ще свърши работа, но примерно минал през Барселона или през Пари Сен-Жермен в някакъв филиал, втори отбор, това е било преди 4-5 години, примерно. И ти го взимаш и очакваш сега той тук да направи някаква разлика. Даваш му хубав, добър договор, идва момент, в който ти решаваш, че твой играч... Да, но какво правиш, като ти си подписал договор с него за 3 години? И същевременно юноши и деца, които са достигнали вече нивото, които могат да се сблъскат с българския футбол и трябва да се сблъскат, те не им се дава шанс. Или им се даде шанс един или два мача. Сега, много добре знаем, че особено юноша, момче, което е на 17, 18 или 19 години, той още не е изграден като футболист. Първо се сблъска с българския футбол. Българският действително се едно да играш юношки си друго пиено, да си играш български футбол. На каквото и високо ниво да е български футбол и в каквото и да е състояние. Ти се сблъскваш с мъжкия футбол. Викне ти някой, като среща, подвикне ти някой съборник и се стъписаш. След първия, втория матч той не става. Няма как. Трябва да се дава шанс на тези момчета, особено отбори, примерно да кажем в средната таблица на класирането, които, нали, така както се изразяваме, ние златната среда не играят за нищо, просто, нали, трябва да се дава шанс на тези момчета. Трябва да се дава шанс, защото това е бъдещето. Някъде не ми казват, че нямаме таланти. Аз съм убеден, че има. Убеден съм, че има, просто трябва малко повече да почне да се разчита на тях. Защото какво правим? Ние вземем чужденци, казваме, ще атакуваме Шампионска лига, ще атакуваме Лига Европа. Ами какво става? Идват юли месец или август мачовете квалификации преди да влезеш Лига Европа и те отстранява някакъв македонски отбор или някакъв албански, който не сме го и чували. Какво правиш после с този отбор?
Какво гониш? Плащаш. И другата година почваш да правиш нов отбор. За мен, това, за мен не е правилно. Това е лично мое мнение. Има си ръководители, аз не мога да, нито съм близко в това, нито... Не мога да разбера защо е тази политика. И това е не от една година или две. Нали? Затова нямам нищо против чужденците, пак казвам, за взимане, но стига да са наистина качествени, както примерно проекта Лудогорец близките години направи. Там се взеха качествени чужденци. И затова имаха успехи в САЗ. За всички ни е ясно. Нали? Наистина вложиха се много пари. Не знам и там по какъв методика, как работят, какво правят, но вложиха се много пари, взеха се класни чужденци, класни треньори и резултатите не закъсняха. Защо според теб дербито Левски ЦСКА загуби блясъка си? На времето имаше по 40 000 зрители. И как се чакаше този мач? Да. И какво се случваше сега, като че ли просто все едно такъв мач не е съществувал? Еми, това, което го изборихме, може би нивото на футбола, може би... Така... Смятал ли си някога, че Левски ще се бори за оцеляване? В каква ситуация изпаднах? Не е приятно това и не е наистина. Но това е винаги, когато разчиташ, примерно, на един човек да издържа клуба, нали? Не. Това е също политика на клуб, която трябва винаги да имаш едно на ум, когато не дай си Боже нещо такова се случи, за да може да реагираш и да по някакъв начин отбора да не изпада чак в такова състояние. Примерно сега как са спекулациите и слуховете, както и Гриша Ганчев обяви. Не знам и там какво ще се случи. Защото ако той наистина се оттегли, аз смятам, че може би ЦСКА може да изпадне в такава ситуация, защото кой ще поеме тези разходи на тези футболисти и издръжката на клуб, който не е. Не е малко. И който да обича доста... така клуба, смисъл. И който да обича, подкрепата на феновете винаги ще ги има, защото те имат фенска маса и двата клуба, всички е ясно. Но блясъка се изгуби точно поради заради тези проблеми, тези катаклизми, тези смяна на футболисти, треньори, ръководства и вече може би публиката така вече се отдръпна и останаха, както се казва така, най-крайните и верни привърженици на двата клуба. Смяташ ли, че твой приятел Димитър Бербатов има шанс да стане президент на Българския футболен съюз? При положение, разбира се, че има конгрес, защото аз смятам, че по-скоро националите ни ще се класират на световно първенство, отколкото да станем свидетели на такъв форум, който непрекъснато се отлага. Се надяваме в най-скоро време да се обявят някакви кандидатури, за да може и хората по клубовете да видят кой какво ще предостави, кой какъв план на развитие ще има за въздигането на българския футбол. Това дали ще стане той, дали ще е някой друг, ще видим. От към конгреси и аз не знам какво става, кога, що ще, кой ще е легитимен, кой не е, дали ще има, дали няма. А и аз не съм запознат с правовите тук в България, но ми се вижда малко при положение, че ако наистина 25 има конгрес и не знам кой трябва да изпълком ли, кой трябва да го гласува, защо да не си направо сега легитимен, защо в тези времена трябва да се харчат излишни пари, след 6 месеца правим нов. Който си е, окей, okay, ако февруари месец е редовния ми, тогава знам ли да се остави пък за февруари? Не знам, не мога, просто си го... Опитвам се по някакъв начин в главата си, защото в крайна сметка, за да направиш такъв го, не знам, това е голямо събитие. Трябва да се наемат служители, зали, трето, четвърто, клубове, да дойдат да гласуват. Всичко това е разходи. На днешно време, сега, не смятам, че е толкова необходимо тези разходи, могат да се хвърлят в построението на терен, за подпомагане на детски школи и така нататък. Знаете от какво имаме нужда. Ни от всичко имаме нужда, но може да са тези пари да идат в тази насока, според мен. Марто, какъв съвет би му дал, ако стане президент? Ще се опиташ ли да му кажеш нещо, което виждаш всичко това, което го коментирахме? Разбира се, че с каквото мога, ще му се опитам да му помагам, ако стане и да му бъда в полза. Там нататък вече смятам, че той е достатъчно еродиран и видял и се е сблъскал. Съвсем друго е, съвсем различно е. Едно е да си играч, едно е да си треньор, едно е да си ръководител на българския футбол. И смятам, че той много добре го знае това и го оценява и знае, че се сблъска с страшно много трудности. И проблеми, и препятствия. Чуваш ли се с третия кон от каляската, Стилян Петров? Третия кон. И с него поддържаме връзка, да. Ми говорим си, нормално си говорим на тези теми. Не е ни приятно. Чухме се след мача с Швейцария, говорихме си може би един час по телефона, мухото ми заглъхна. И си коментираме и ни е неприятно. И се чудим и ние защо толкова така се получава неприятно. И коментираме си и тези теми за българския футболен съюз. Кой ще стане, какво ще стане, дали ще се промени нещо, дали няма.
Дали може с нещо да помогнем по някакъв начин? Защото сега едва не всички си като тези, живеят чужбина, гледат си живота. Хубаво е, но това са си лични работи, които сме си изградили, извоювали, изкарали и в момента всекой преценява как да вече в личен план и личен начин на живот, къде да живее, какво да прави. Оттам нататък вече, с течение на времето и завъртането на колелото, всекой ще поеме по някакъв път със сигурност, свързан с футбола. Кой, как и по какъв начин, бъдещето ще покаже. Ти как се виждаш след 5 години или след 3? Ние точно през толкова ни гостуваш, така че... през толкова ли се покани? Да. Не, те не са толкова, не са толкова. Просто така се случва. Ами не знам, Краси, да ти кажа честно, с тези времена виждате как се минат и не се знае как се казва другата седмица или месец, какви ще са рестрикции и трети ще... Няма как да ти кажа след 3 или след 5 години какво ще... Да се надявам, пак казах, както започнах и разговор от начало болната ни тема, да започна да занимавам с футбол. Знам, че отначало ще е трудно, тъй като това е ново поприще. Дали ще е треньор, дали ще е някакъв пост, дали каквото ще да е. Се надявам да започна в скоро време и да така да започвам да се сблъсквам и с тези проблеми и с тези, за да мога и там да почна да се калявам, както като футболист, както изпитвах трудности, така и сега като някакъв вид орган, дали треньор, дали ръководител, каквото ще да е. Марто, кое е най-голямото разочарование, което си претърпял в живота? Разочарование? Нека... Да. Ами най-неприятното на първо време ми излиза контузията. Става просто като говоря като спортист. Нали? А като човек? Като човек. Не, може би не знам. Имало моменти, които в даден момент определени хора, които си смятал близки до теб, са те така подлъгвали, предавали. Но не съм останал с някакви, как ти кажа, не съм такъв човек, който злобея, който изживявам го. Но никога няма да тръгна да ги хуля или нещо по някакъв начин да ги връщам. С крайна сметка те си преценят. Може би това. Близко. Това е, което се сещам сега. Нямам някакви определени. Утре пътуваш за Мадрид. Кое е първото нещо, което ще направиш, когато се пребереш в къщата си? В испанската столица. Първото нещо, разбира се, да видя семейството ми. Все пак една седмица не бях там. Всичко окей ли е вкъщи? Предполагам, че си го проверил вече, ще е окей. Разбира се, че семейство ще видя, ще отделя време, ще вечераме заедно, ще изпием по една чаша вино, ще дискутираме. И така. Децата ще ги видя как са, в момента са в такава възраст, че... Вече... Създават ли проблеми? Не. Децата са уникални и просто развиват се по прекрасен начин, да са ми живи и здрави. Пожелавам наистина успех във всеко едно начинание в този труден живот, защото те първо почва да се блъскват на тази възраст. И това е. Добре. И оттам нататък. Живи и здрави ще видим. Марто, много ти благодарим за този разговор. Пожелаваме ти много здраве и да намериш своя път от тук нататък. Благодаря и аз. Благодаря ви много. Успехи на вас. Мерси.